тук, тук вече отчита някакво поле, нали? Ето го, тук го отчита, го и долу. Колко го отчита? Едно и също. Тук ти дава 16 и тук е 16. Ето го. 0,16. 0, ето го, 0, 0, 1, 0, его. Каквото дава тук, такова дава и тук. Със знак. Със знак. Да, и знак. Знак има. Доларче. Доларче, знак. О, гледай, и моята ръка фаща. Пукне се от тях. Тереза, еди да ми твоята ръка ще фане ли? Само няма да питаш. Внимай, че ще смели ръката. Не, да не го потрушим още. Реагира. Ето тук е на така, я Тереза, махни това, за да може Стоянчо да обясни какво направихме. Не, нека седи метала. Обясни сега какво направихме тук. Тереза, хвани го това тук. За да може Стоянчо да хване и да обясни. Кажи тук какво направихме. Ето тук Стоянчо вързва нещо. От тук по нашия кабел апарата и в момента двата. Това е на Стоянчо електрониката, която взимаме сведения, а това е през софтуера на апарата.